Безработицата в България е била 10,2% през февруари, отчита Европейската статистическа служба Евростат. Страната ни е трета в Европейския съюз по спад на безработицата за период от една година, като по този показател ни изпреварват само Естония и Ирландия. Най-силен ръст пък е отчетен в Хърватия, Кипър и Финландия. Европейската статистика ревизира в низходяща посока оценката си за безработицата през януари и декември 2014 година. Вместо 10,8% тя е била 10,2%, т.е. през февруари е останала без промяна, сочат още данните. Общо 342 хиляди души са били без работа в страната през втория месец от годината, спрямо 414 хиляди души година по-рано, 12,3%. Данните на Евростат се доближават силно до данните на Българската агенция по заетостта, според която безработицата през февруари е била 11%, въпреки различната методология, по която двете институции изчисляват безработицата. Евростат прави изчисленията на базата на икономически активните лица, докато Агенцията по заетостта ползва регистрациите в бюрата по труда в страната. През февруари е продължило плавното понижение на безработицата в Европейския съюз и еврозоната, показват още данните на Европейската статистическа служба. В целия блок нивото й се е понижило до 9,8 на 100 от 9,9 през януари и 12,3% през февруари 2014. В еврозоната безработицата е спаднала до 11,3% от 11,4% през януари и 11,8% през февруари 2014. Почти 23 милиона и 900 хиляди граждани на държавите от Европейския съюз са били без работа през февруари, от които над 18 милиона и 200 хиляди са граждани на държавите от еврозоната. Германия остава държавата с най-ниска безработица през февруари 4,8%, следвано от Австрия с 5,3%, докато Гърция и Испания са с най-висока, съответно 26% и 23,2%, като данните за Гърция са от декември.